Пак сме заедно, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на електронната поща. Сега се спирам на темата за представянето на младите пилоти, повдигнато от Георгиев Радостин, който търси анализ на представянето на Верстапен, Сайнц, Верлайн, Ван Дорн в близко бъдеще за Квят. Вече договорихме доста и какво ще бъдещето на Ботас през 2017 година, какво ще и какви са очакванията за представянето му. Значи от младите пилоти няма никакво съмнение, че в центъра на вниманието е Макс Верстапен, който демонстрира изключителна скорост, изключително силен характер, бих казал, защото в огромна степен поведението му на пистата и извън пистата говори за много сериозна твърдост, нещо, което е важно, независимо дали това се харесва или не. Сайнц, според мен, притежава може би много близка скорост, просто те първо ще разви още малко таланта си. Аз говорих с него в Монца. Той също е много амбициран да демонстрира качествата си, но ако щете, няма тази безпардонност, която има при Макс. Мисля, че в огромна степен факта, че двамата имат в малко по различна степен подход към Формула 1 също ги разграничава, но смятам, че талантът му е много голям. За съжаление, сега автомобила на Торо Росо с задвижващата система на Рено очевидно губи скорост прямо съперниците и той няма как да го демонстрира, да демонстрира таланта си. Верлайн в най-малка степен смятам, че е преекспониран и онова, което виждаме от Верлайн до момента, според мен, не отговаря на очакванията към неговото представяне. Да, спечели в Австрия точка, направи няколко добри квалификационни обиколки, но представянето на Окон, който замени Рио Харианто във втория автомобил, бе много впечатляващо в Белгия и в Италия. А в същото време Харианто, който пък беше доста подценяван спрямо Верлайн, направи състезания и квалификации, които бяха много близки до тези, които демонстрира Паскал. Според мен трудно е да оценим таланта на всеки пилот в отбор като Мейнард, но лично аз съм малко разочарован от това, което виждам от Верлайн. Ван Дорн мисля, че ще го коментираме до година. Валтери Ботас тази година със сигурност не е в светлината на прожекторите така, както беше миналата година. И това се дължи в огромна степен на факта, че автомобила на Уилямс тази година е далече от нивото на представяне на колата от миналия сезон. Миналия сезон, по-миналия сезон, Уилямс бяха доста по-близо до лидерите, отколкото са в момента. Естествено, тогава, когато целият екип, като структура, ако щете, като идеи, отстъпва на водещите и пилотите, няма как да се изявят. Така че Ботас, може би през 2017 година отново ще блести, ако автомобила му дава тази възможност, защото той просто този сезон няма как да демонстрира всичко това, което показваше в 2014-2015 година, когато се говореше, че ще вземе втория кокпит в Ферари, тъй като просто колата създава изключително много проблеми и е много трудна за каране. Благодаря за вашето внимание. Очакваме ви на нашата електронна поща с следващите теми, които искате да коментираме.